В началото на седмицата от община Пазарджик съобщиха, че светофарната уредба на кръстовището на булевард Александър Стамбулийски и булевард Цар Освободител ще бъде възстановена в края на седмицата. От администрацията уточниха, че причина за забавянето е спецификата по доставката на металното съоръжение. Предсрочно обаче светофарът вече е поставен и работи. Искам да благодаря на колегите от Общинска администрация, както и на фирмата, която поддържа светофарната уредба, за светкавичната реакция. Вчера след обяд, два дни преди крайния срок, светофарната уредба е монтирана и регулирането на движението отново е възстановено. Кметът очаква и резултатите от техническото обследване на състоянието на цялата светофарна уредба в града. Още в първия работен ден, понеделник, аз подписах заповед, с която разпоредих пълна проверка на светофарните уредби, техническото състояние на същите в града, която да се извърши както от служители на общината, така и от представител на фирмата, която поддържа светофарните уредби. Във вторник и в сряда те бяха на терен, извършиха проверката, като сега в едноседмичен срок аз очаквам докладът. Ако има опасни съоръжения, такива, които се нуждаят от обезопасяване, ние ще предприемем незабавни действия това да бъде извършено и да бъде гарантирана сигурността на движението и на гражданите. Припомняме, че градоначалникът се срещна с шофьора на микробуса, върху който падна съоръжението. Петър Кулински пое ангажимента община Пазарджик да заплати щетите по превозното средство.